Така, аз си проверявам от работа в момента. Този влог е малко странен, или поне започнах така. Искам да покажа картините, които не успях да покажа предишния път, в предишното видео. Така че ето ви едната и ето е другата. Да, между другото, рисувам нова картина, даже две, но едната е по-измислена, другата все още не знам какво точно ще има на нея, но ето това е едната. Както сте видели вече, си поръчах нови книги, като част от тях са за подарък, а другата са си за мен. Какъв е плана до края на годината, понеже днес е 15, аз още довършвам Хладнокръвно отмъщение, която е криминална. След това искам да прочета това, любимите факти на Ники Кънчев. Няма да е кой знае какво, в смисъл ето такива разни факти. Мисля, че до края на годината бих могъл да я прочета. Взех си от пазара между другото. Така, 1 януари започваме с това. Просто някакси това надви братя Карамазови. Това ще... Те най-вероятно ще ги оставя за есента, може би. Нямам идея. Това ще е книгата, с която ще започна в 2026 година. A few moments later. Мисля, че за сега е това. Часът е 3:20. Което означава, че мога... Не падай. Не. Стой. Което означава, че сега ще си направя кафе. Мисля, че за втори път в това видео. И ще продължа с хладнокръвно отмъщение, защото имам около... Грешка, днес не е 15, а 16. Просто не съм сменил календара. Имам малко от 100 страници, които... Книгата ми върви малко бавно, но мисля, че до края на тази седмица мога да я... Да. Доколкото разбирам е част от поредица, или не точно от поредица, нямам никаква представа. Просто разбирам, че някои неща в тази книга са се случвали в други книги преди това. Имам друга книга на същите автори, защото те са двама, която май се пада след тази. И някакво същите герои участват вътре. И също цялата работа е много странна там. Има някакви фалшиви убийства, фалшиви самоубийства. Някой е умрял, обаче всъщност е жив. Нямам идея. Просто много странна книга. Но пък ще я прочета. Историята е интересна, искам да разбера какво ще се случи и ще видим. В общи линии, до края на тази седмица
днес е вторник, имам да довърша тази картина, да прочета тази книга и да пусна този влог, който гледате в момента. Тоест, най-вероятно ще го пусна в неделя, защото искам да се публикува в понеделник. Не знам, имам някаква мания за това. Понеделник се пада 22, което е близо до Коледа. И да. Не мисля, че някой ще си играе да ми гледа клиповете по Коледа. Но не ме интересува. Това е последният влог за тази година. Later.
Аз реално за това дойдох. Ready to sing a little jingle bells? Jingle bells, jingle all the way. Аз просто си правя клипче. A few moments later. И телефон ми още работи.